ЦСКА 1948 надигра Левски с 1-0. Надигра всъщност не е на точната дума, по-скоро победи, защото игровият превес бе за гостите от Левски. Тимът на ЦСКА 1948 успя да победи с попадение на Педриньо с удар, може би от 25-30 метра разстояние. Успя да изненада защитата на Левски и на Пламен Андреев. Сините на два пъти нацелиха греди и в двата случая Марин Петков бе човекът, който изпрати топката към вратата на Даниел Нумов. Оставаме за момент с атмосфера от стадиона в Бистрица, след което се връщаме към студиото ни в София. Футболистите на Левски се прибраха в съблекалните в Бистрица. Доста разочарование се четеше по техните лица. Преди това видяхме и старши треньорът Николай Костов, който също изглеждаше доста разочарован на фона по-скоро на подвикванията от гидката на Левски. В студиото сме с колежката Анжи и, разбира се, нашите гост-анализатори Нико Петров и Кириакос Георгио. С тях ще поговорим малко повече за случилото се през този двубой. Победа за ЦСКА 1948, но честно казано, като че ли Левски, даже не като че ли, със сигурност, поне според мен, Левски бе отборът, който стоеше по-добре на терена, който създаваше положение, който се опитваше да надиграе своя съперник, но пък едно страхотно изпълнение на Педриньо реши в случая на двобоя. Кириакос, как успяха футболистите на ЦСКА 1948 да издържат този матч и съответно дори с човек по-малко в последните минути да задържат тези изключително важни три точки? Не, за мен ЦСКА ги излъгаха. Първите 15 минути имаха 2-3 атаки, там контратаки с дълги подавания, което имаше и две засади. След това Левски бяха тотално, според мен, много по-добри от тях. Имат две греди, имат сумати положения и то, имат и чисти положения. ЦСКА имат само гола второто полувреме и мисля, че нищо друго не са имали. Изключим, нали, двете ситуации, които в крайна сметка се оказа, че има засада. Едното, между другото, като че ли по-скоро нямаше. Може да, последното мисля, че аз го нямам. Там 9-та минута засадата мисля, че се покрива. Обаче няма значение, така са си вдигнали съдиите, така са видяли, няма значение. Издържаха, мисля, че имаше голям резон, правилно бяха, са се опитали да затворят линиите, за разлика от предишните мачове, бяха много компактни, не се хвърляха, играеха по-прибрано. Въпреки това Левски създадоха тези положения. Видя се, че нападателите на Левски са много по-бързи от защитниците на
на ЦСКА 48 и за това точно и беше сигурно идеята да се затворят пространствата, да не могат да ги надбягат. Видях доста грешки в, въпреки това в самата защитна линия на ЦСКА 48. Имаше и първото по време, 2-3 пъти Дерлан беше само в наказаното поле, второто по време Роналдо също така на, имаше и положение, което той изпусна, като се озова сам в наказаното поле. Винаги са били, имаше поне 4-5 ситуации, които бяха 3 на 2 около дуспата. Имаше човек от задна позиция сам. За мен ЦСКА трябва да са доста радостни, не за победата, а за това, че не загубиха с доста, защото имаха, мисля, че статистиката показва 39% владение на топката и 20%, да речем, голови положения за гостите. Въпреки, че статистика нищо не, нали знаете, нищо не, на терена е съвсем различно. Педриньо си го изигра положението перфектно, обърна се, бие от далечно разстояние в скобата, така че индивидуалната класа там оказа. Освен, може би, късмета, какво друго раздели Левски от това да вземе нещо в този двубой? Защото доста на пропуски видяхме в преди позиции, две греди, множество удари, да, някои от ударите не можем да ги да кажем, че бяха 100% положения, но все пак ги имаше. Левски създаваше положения, но не успя да ги реализира. Старата слабост, може би. Аз не мисля, аз съм на корено различно мнение. По принцип, моята глава винаги е малко по-объркано и по-странно. Предния път използвах умопомърчителен Левски, сега ще използвам безпомощен. За мен Левски не знае как да атакува. Ако го няма Уелтън, следващия човек, на който се опираме, е Ел Джамили. Щом Левски беше опасен единствено и само при влизането на Патрик Габриел Галчев, който е десен бек, щом Левски разчита на неговите пробиви, влизания, центрирания, вадения на топката за тази ситуация, която говори за Роналдо на дуспата, където изпусна положението, беше след пас на Патрик Габриел Галчев, означава, че Левски отборно не знае как да атакува. Тези ситуации, които видяхме другите на Фадига, беше след грешка на Виячки и то детинска грешка. Така че не мога да кажа, че това е създадено от отборно действие на Левски във фаза атака. Според мен Левски в атакуващ план разчита единствено и само на индивидуалните качества. Първо на Уелтън, след това на Ел Джамили. За мен Левски, това, което Костов аз виждам вече толкова месеци начало, успя да научи отбора перфектно да проиграва противниковите нападатели в линията на защита чрез халфовете Митков, Дарлан и Ел Джамили и след това слизането на Чандаров и Краев. Но до там. За мен Левски в противниковата третина не знае как да атакува, няма комбинации. Видях за мен едно доста хаотично действие с избутването на Роналдо близко до Рикардиньо в даден момент в края на матча за игра с почти двама нападатели. Вкарването отново на Чандаров, ако щеш, влизането на капитана на отбора ти като резерва, на Чандаров, вкарването преди това на Илиан Стефанов в матч, в който ти губиш и искаш да обръщаш матча. Виждам неща, които са непоследователни и това не е в първи матч, така че с това завършвам. Левски не знае как да атакува. А добре, какво трябва да направи Костов? Да се търсят нови футболисти или по-скоро тези, които има само напълно достатъчни, стига да се фокусира да промени подхода си, може би. Тактическата част. Аз не мога да казвам какво трябва да направи Костов. За мен Костов, си спомням негови думи първоначални още на лагера в Правец, на контролите в Правец. Той каза, че този Левски, който заваря, играе малко скучно. А ако този Левски, който беше заварил, играе скучно, не знам в момента Левски как играе. Защото на мен тази вечер ми беше тягостно да гледам Левски. Може ли едно по-ранно влизане или може би започване като титуляр на Рикардиньо да промени нещата, да канализира тези действия в предни позиции, т.е. да ги насочи към него буквално? Явно виждането и философията на господин Костов са различни от това. Да, явно на него не му харесва как играе с Рикардиньо, щом в толкова важен матч не започва с централния си нападател. Може би това, което му дава Фадига и Ел Джамили, този квадрат, който правят с Митков и с Дарлан в средата на терена, т.е. да нямаш човек близко до централните защитници, в някаква степен ти харесва или по-скоро на него му харесва. Защото аз не виждам за сега на някой друг да му харесва или поне на мен. Не ми допада този начин на игра. И аз ви казах през първото по време, че няма как да очакваме опасности от фланговете и мисля, че в първото по време се убедихте в това нещо, тъй като играта е изцяло насочена чрез централните защитници, топката да се вкарва в средата на терена. А как според вас и към двамата е въпроса, ще се представи Левски срещу Ботев, матчът е още тази неделя?
Ботев Пловдив. Еми ще е много интересно, защото видяхме Ботев, нали говорим Ботев от Пловдив, нали така? Да, точно така. Как ще разчитат играта на Левски, как ще подготвят, защото ако се затворят на втора третина и започват на контратаки, както бяха и Берое преди един въкръга, мисля, че имат и те доста големи така шансове да направят нещо. Ако затворят точно това, което казва и Нико, играта в втората третина, между първа и втора третина, между линиите и няма тези комбинативност и оттам се тръгне на контратака. Въпреки, че това са треньорски решения, ние от тук в уюта ни тук... Колкото и да си говориме на терен е друго. Ние нямаме тази отговорност в момента, нали? Нямаме тази отговорност, седиме тук уютно, не ни е било студено, нямаме отговорността, не ни плюят феновете. За последното не е сигурно. Да, аз... За последното не е сигурно. Ние свикваме в този аспект, ама никой не ни плаща за това нещо, нали? И може да си вземем решение съвсем лесно на хартия, без да сме в кухнята и без да имаме това напрежение. Така че за мен ще е много интересен матч с Ботев, да видим как ще реагира Киркес, защото видяхме, че е доста умен треньор, доста се готви за победи. Със сигурност, както ние сега гледахме матча, и той го е гледал. Ще разузнал доста добре Лок Пловдив в Дерби. Точно това казвам. Ако успее да спре, пак казвам, както Нико казва, тази комбинативност, тази игра в средата на терена, дори с Митков и Елджи Мили, и се опита на контратака, със сигурност ще намери доста пространства и има и бързи футболисти, които ще може да... Както видяхме първите 15 минути, само Русев успя на три пъти да се откъсне от защита, въпреки че нали, двете от тях бяха в засада, така че със сигурност има слабости. Не, само ще добавя, че ще видим на Герена и един безкрайно мотивиран Ивелин Попов в все по-добра форма в Ботев Пловдив. Така че не знам тази серия, в която влезе в Левски, първо загуба от Берое, след това Хикс Арда, сега загуба от ЦСКА 1948. Не мисля, че и самото настроение в матча на Герена ще бъде добро, а и не само на терена, според мен и на трибуните няма да е всичко както трябва да е. Ми то се видя на края на матча, че на трибуните не е всичко както трябва. Да, не изглеждаха щастливи феновете на Левски в края да на матча по никакъв начин. Как да си. Това е най-леко казаното в тази ситуация, но как може Левски да пробърне това представяне в последните кръгове? И само... Като се върне Уелтън Хир. Това ще я да попитам. Само възстановяването на Уелтън ли е на ключа? Между другото, ти попадна на едно много интересно видео за Уелтън, което колегите могат да го заредят. Той подкрепяше тимът на Левски с... Както знаем, той е контузен, подкрепяше тимът на Левски от къщи. Ето го на видеото, което той сподели в социалните мрежи. Айде Левски буквално. И на кирилица. Гледайки двубоя. Да, на кирилица. Този човек, който виждаме в момента как наблюдава матча ли, е нещото, което може да върне Левски към добрите игри и победите. Според мен като треньор не трябва да се осланяш на дадена индивидуалност. Ти трябва да имаш изграден стил и физиономия, която да присъства във всеки матч, без значение кои сте изпълнители. Да, винаги имаш ключови играчи, които ти дават разликата в дадени срещи, но ти не можеш да разчиташ и да казваш как, видиш ли, липсата на Уелтън те кара да изглеждаш слаб на терена. Това няма как да стане. Това говори и за твоята работа. Това е мое мнение. Но това какво трябва да направи да промени Левски, аз го очаквах Левски да изглежда по такъв начин. Дори си мисля, че малко преди моите очаквания се случи, тъй като тази прословута инерция, за която аз постоянно говорих, много хора ми се смеяха, само че тя започва вече да изтива доста сериозно и тази работа на Стоилов, за която аз постоянно говоря, мисля, че ще излезе на преден план и моите думи започват да, така, да се оказват доста верни, макар да ги бях казал преди много време. Между другото, но това поне не можем да го отречем на Нико. Казах го много-много отдавна, че Левски едва ли не върви по инерция. Тогава искам и се да обърна обаче на внимание на тимът на ЦСКА 1948. Който, колкото повече гледам през този сезон, толкова повече имам чувството, че тимът има страхотна ширина, страхотна равностойност в футболистите, обаче ако Чочев, който е в основата на всичко, не
изважда отбора, както го правеше през миналия сезон, няма кой да се нагърби, кой да направи тази разлика. Защото да, има много класа, но като че ли няма го този човек, който да излезе на преден план в някакви по-трудни ситуации. Еми, на мен общо взето не ми харесва това, което виждам в ЦСКА, тъй като лятото имаше селекция, имаше имена. Доста мащабна. Мащабна, може би всички имахме някакви очаквания, че видим ЦСКА 48 вече да дори да направи крачка напред, нали, да атакува челните 2-3 места, нали, така и така излезе в Европа мята година. Сега може би те искаха да направят нещо отгоре, но може би някъде нещо се бърка. С Ботев вкарва гол, с Чочев, ако не се лъжа, последните минути, с Локомотив вкарва гол, не можаха да задържат резултата. Изравниха Локомотив с Дуспа и даже имаха и положение да вкарат. Пак казвам, аз и преди мача казах, много имена. Видяхме едни 8 футболисти на скамейката, които могат със сигурност да играят в топ 5 на FBET лига титуляри. И когато такъв футболист, ето, Нико, ти си бил футболист, можеш да кажеш много по-добре от мене, когато такъв футболист от такова ниво застава, влиза в игра, резерва на някой младок, на някой 20 годишно момче, на някой, ако щете, с по-ниска заплата дори, нали? И влиза само когато мача не върви, когато влиза за 20 минути, от една страна със сигурност мачова ти форма спада, ама психически, мисля, че съгласиш, няма как да си, че няма как да си щастлив. Опитен, нещастен, с добрия, нали, с добро го казвам, футболист е по-зле от жена в Мензис. Не знам как се ръководи такъв футболист. Ако са повече футболисти, мисля, че става страшно. Колкото да звучи, нали, така шеговито, но 8 човека виждам: Умарбаев, Ради Кирилов, Никола Илиев, Зинга, Вутов, Бидунга, който го взеха мята година от Локомотив, Фуртадо също, Талис. Ето 8 футболиста, които могат да играят във всеки един наш отбор. И не знам те как се чувстват в момента, когато не играят. Анжи, може би ти след това изказване имаш по-добър. Не си прехвърли, не си прехвърли сега. Ти като футболист ще остава тази чест на тебе. Аз съм футболист. Имаш и женска част, която можеш да обърнеш внимание. Не знам, за мен не трябва да забравяме, че живеем в България и финансовата страна също е от голямо значение. Така че може и да е нещастен този, който си седи на скамейката, ама пък по-добре да е финансово добре платен, отколкото на друго място, където е много щастлив, пък няма да знае кога ще си получи заплащането. Така че тия футболисти не случайно и стоят там. Ако беше по тази логика, до сега всичките щяха да искат собственоръчно да си тръгнат, аз не виждам такъв. Имаше един и той беше Мартин Камбуров, но знаем Мартин Камбуров колко велики играч е и че това не го касае общо взето. Между другото, нека се прехвърлим към Бистрица, където Панайотов, Том и Педриньо са напред камерите на колегите. Първо, ами аз също така видях един матч, може би така началото на първото време, отбора нещо така имаше малко по-голяма инициатива, но смятам, че отбора беше доста компактен в средната третина. Имахме и шансове. Радващо ли, че така, че след 30 минута добихме уверено, започваме да изнасяме добре топката, когато ни пресираха високо и мисля, че през този час имахме в добри моменти. Радващо е, че Петрино отбеляза един доста късен гол, отвори му за шанс, като и това е негова запазена марка. Така че аз се радвам за него, за момчетата, защото особено са 10 човека се играе трудно и всеки един от тях се хвърли на 100%, за което им благодаря. Аз Добре дошло, аз ще нас екип за по-трудни. Те ви си рад и дойде. Аз ще кажа с
починаване с бедрата и ти имаше от страшно. Си получи здрав матч също Левски, това е очаквано. Отбор играе като колектив, играе заедно, да продължаваме така и това е дух, който трябва да показва всеки един матч. Колеги, вашите въпроси. Това е най-красивия гол в кариерата. Е, само го помаш по нивската фигма на Дайер Точ. Ашки и Мюндус, кажа в измани по нивката. Ашки и Теймани до Музаида на Габери. Може да се каже, че беше един от най-красиви гола в момента. Към предния въпроса е, че втори гол вкарваш за Левски. Става ли това някой като един от любимите съперници и колко гола си поставя за цел като през сезон? Срещу Левски. Фан Гинел, сегунд гол се отмъртва в Левски. Мирно казвам това се пъде пала, че я имам, че ми се така сама да бъде гол. И след ден отма, че който гол се тя бъде тъп много на нас, колко има констанция. Cara, independente do adversário, o clube sempre faz gol. Mas acho que quando é fácil, assim, contra o Vélez, que é esse cara, acho que é melhor ainda, né? Não tem um mapa assim. Acho que todo jogo, se eu puder fazer gol, tá ótimo. Às vezes, já com hoje, não ficar sem aquele match, vai mais vale. Não dá ficar no sexto Vélez, que é especial. Porque é derby, não ficar no gol, é o que eu sou, é maluco, né? Честита победа първо. Лески имаше също много сериозни положения, две гради. Това ли е лицето, което искате да виждате на вашия отбор, защото понякога без толкова много ситуации е важно да се печели, както направихте вие днес? Ами да, със сигурност Лески звери имаха тези ситуации. Аз мисля, че през първото да беше засада, другото мисля, че беше чисто положение, гледахме, там няма засада. Но като цяло аз искам отбора да изглежда по-уверено. Имахме си някаква стратегия за този матч. Смятам, че мачовете я спазиха. Виждате, че така се опитваме всеки мач да покажем малко по-различно лице, да играме по-високо и да се опитаме да играме повече с топката. Днес начало не се получи. Смятам, че в течение на мача имахме тази уверенност и на моменти добре стояхме и подобряваме с топката. Дари Кралин. Първо, че сте да победа. Господин Панайотов, кратко отговор от вас. Победихте, но играхте ли Левски? Мисля, че като цяло, с оглед ситуациите и пред нашата врата, въпреки че някои от тях станаха след рикошет и така някои индивидуални грешки, не смятам, че сме ги надиграли Левски, но и не мисля, че чисто и грубо те също са ни надиграли, въпреки че имаха по-голям контрол на топка. Господин Панайотов, Георги Русев в началото на матча излезе на две много чисти позиции, макар и да имаше засада, но пропусна. Не залагате на типичен централен нападател, ще се надяте ли през зимната пауза да се подсилите с нападател? Какво е ситуацията с Сердюки? И също така появих се информации за трансфер на Вилячки и Ради Кирилов обратно в Славия. Има ли нещо вярно? На кой въпрос? Значи за Вячки, за Ради Киров, това готово пишат в медиите, при нас няма такава новина. Това беше следващото му посетение. Къде се нуждаете от централен нападател? Аз това казах и на вашите колеги, че ние си имаме стратегия за този матч. Ние си имаме централни нападатели. Дали ще се подсилим, ще видим през зимата. Имаме и човек, който е травма контузен, но вече се възстановява. И се надяваме в зимната подготовка да влезе така да влезе с отбора и да постепенно направим добра подготовка, за да бъде пълноценен. Бяхте ли да предвидите ситуация за червения картон господин Панайотов и съгласен ли сте с съдийското решение? Все още не съм видял ситуацията за червения картон. Така са отсъдили, може би да, ние сигурно при анализа ще прегледаме, но аз лично така не съм запознат изцяло с тази ситуация. Спортал, какво се бъде? На тема съдийство, не смехме да по-попълна игра, това е добре и не чак толкова, защото имаш моменти, в които се пише. Беше изпукнат. Ами, аз лично не искам да коментирам съдийството, но смятам, че имаше неща, които трябваше да се свирят. Не говоря в наша или в тяхна неделя.
Просто казвам, че от една страна окей, имаш по-свободна игра, но имаш ситуации, които накланяха малко нещата и мисля, че така трябваше да се отсъдят някакви неща, но казвам, не искам да коментирам на всъщност с съдийството. Ти правил преди от моите специалистите в българския футбол, подобни победи, това е ли лично е важно на футбол, просто повече уверено самочувствие? Всяка победа на всеки един треньор вдъхва увереност. Радвам се така, че успяхме да победим. Със сигурност ще ни вдъхне увереност, но най-важното е да вдъхне увереност на футболисти, защото те имат качества и трябва да бъдем по-постоянни в положителните резултати. Други въпроси? Благодаря ви, че уважихте пресконференция. Благодаря. Чухме Панайотов и Педриньо. Като че ли на Панайотов хитро избегна въпроса за това дали неговият тим е бил надигран от тимът на Левски. Обърна плочета буквално и каза, ние не успяхме да надиграем съперника. Въпреки, че Левски държа топката, нали, това бяха думите на Панайотов. Като че ли самият той осъзнава, че тимът на ЦСКА извади огромен късмет в този мяч. Съгласен съм. Много, много хитро излезе от ситуация и окей, това е футбол. Един удар, един гол, като не вкарваш, ще ти вкарат, нали, написания закон. Няма как да коментирам колегата, той си има собствено мнение, той си е тренер, той си носи отговорността, но много умно излезе от ситуация. 19:48 започва лека по лека да се изкачва в класирането. Те са и с два мача разлика. Предстоят им мачове с Пирин и с Арда, но първият такъв е срещу Пирин Благоевград още тази събота. Според вас как ще се справят те срещу тях? Ако вземете двата мача, се изкачват. Сега в момента задминават Левски, нали така? И още 6 точки, ако сложиме, може да се качат да влезат в петицата. Ще стане интересно. Ще видим как ще играт и това. Аз не мога да от сега, както виждаме, аз не съм добър в предсказанията да... Ай, все пак сложи една хикс, така че... Чакай, между другото не сме отбелязали. Ти позна. Да. Ами да. Ти. Не. Какво значи, да ти кажа? Никой от другия път, каквото каже тя, ние копираме. Пускаме първа да дава прогнози и ние копираме. А, не, аз се разграничавам от нейното мнение. Не мога да я копирам. Не, той ако играе Левски, няма шанс да копира. Видяхме и класирането преди малко. Наистина... Добре, так, ще се върнем обаче на Бистрица, защото Костов е пред нашата камера. Доста положения нашите футболни ред, можахте да ги удовлетворите. Сигурно съжалявате за това стечение на вашето развитието, резултата на негативен Левски, ваши коментар. Естествено съжаляваме. Единственото, за което ми съжаляваме, е играта и положението, които създаваме. Съжаляваме, че можахме да победим, тъй като мисля, че бяхме по-добри отбор в този мач. Контролирахме добра играта, дълго да който получихме резултата. И това е. Имате ли обяснение, какво се дължи? Това са много пропуски. 4, поне 100% ли. Липса на самочувствие, на класа, на късмет или всичко общо за това. Футбол е една на момент. Играча, който преценява как да поставя последния момент. Те са неща, които няма как от сега нататък да ги развиваме. Ако е важно за вас, имаме доста тренировки, които ги използваме удари от различни ситуации. Трябва на тренировките сами си пляскате играчите, обаче на матч може би има някакво напрежение. Нямам обяснение на тези неща. Те са много трудни за обяснение. Ако почна да обяснявам, ще се помислите, че нещо се извинявам. При спорт. Господин Костов, може и да не сте влияние точния човек, който да отговори на този въпрос, но Левски клуб с сериозно влияние ще може да очаква някаква позиция относно събитията около български футболисти. Участвайте позиции, така да ще. Аз съм там, като да добре ползваш. Бъдете коректни и задавайте въпроси, свързани с сега. Просто стане. Господин Костов, то е следствие на играта. За първи път чухме
възгласи към вас, притеснявам това. Най-вече заради резултатите, може би, както ви казвам. Абсолютно съм сигурен, че се появят и критици. Именно тия критици трябва да обърнем внимание на играта и на усилията, които полагат нашите футболисти. Тъй като аз съм съгласен, ние загубихме доста от мачовете, обаче ние никога не сме били над играта. Никога. От първия до последния мач, който сме над играта. Трябва да се обръща внимание на тия неща. Все пак работя тук от 4 месеца и половина. И днес специално имаме много добри взаимодействия, много добри смислени ние подаваме, много добри възможности пред ръпата на противника, като имаме преди, че това не е лесен противник. Да, неудобен е за нас, но направихме добра игра в днешния матч. За съжаление, загубих. Обаче ние не приемаме това нещо, тъй като за нас са важни точките. Това е действително така. В историята поставят резултати, а не взаимодействието между играчите. Съжалявам за това, че загубихме. Знам, че се разочарова на нашите поддържници, но трябва да приемем това нещо и да сме малко по-обективни за някои неща. Със сигурност вече мислите за селицата през зимата. Колко човека на позиции може би ви трябва, защото отстрани изглежда така, сякаш нямате много опции за смени. Имаме нужда от играчи. То се вижда даже с просто говоря, че имаме нужда от играчи. Няма да назова, защото няма да е проектно към тези, които имаме, на какви позиции имаме сега. Тъй като е нощ мач, ако трябва да направим за това. Но ще обърнем сериозно внимание на селица. Обаче има разговори в тази посока. Благодаря. Че ми ли се завърна последната минута от Саша и се държеше в гъм? Той трябва се сблоки, да. Може би да се стигне до съмнение на позицията и да загубите по-добър. На него му прави, че искаше да участва в тази игра. Важна за нас. Няма как да ви кажа, тъй като не съм разговарял все още с доктора, колко ще мога да ви се възстановя за следващата нещо. Господин Костов, още в неделя имате поредният така труден съперник Ботев Пловдив. Какво може да направите в движение да промените, защото феновете искат печелив Шлевски, не само да надиграва съперници, но не и да побеждават? Има и време да мислим. Трябва да мислим малко по-добре, може би какво може да направим. Нещо да променим в състава, позиции и така нататък. Да играем директно футбол, няма да стане. Не може да тренираме много, да играем друго. Аз разбирам, че трябва да бъдем по-прагматични, ние сме, просто в ситуацията не ги отрязахме преди сега. И то не е за първи път наш. Следва проблемите. Господин Костов, ако се абстрагираме днес от лошия резултат за резки пропуските, които бяха направени, така все пак създаваха положение, да ви обясняваме, че няма как. Това е лицето, което искате феновете и всички, които обичат Левски да виждат, като игра говоря? Вие разбирате ли, че аз нямам въобще никакви претенции към нашия отбор. Даже съжалявам, че не мога да ви поздравя, тъй като ми изглеждат много добре от днешния мач. Не знам разбиранията ви за футбол. Да, аз съм съгласен с вас. Да, затова искам да ви кажа, че аз съм много доволен от това представяне. Естествено не съм доволен от резултата, просто даже не съм на себе си от това нещо. Господин Костов, когато всичко е наред като резултати, отбора би играе в Европа, мачове с един човек пълни стадиони, е лесно, когато стане трудно, както е в момента заради резултатите основно. Усеща ли подкрепа от страна на ръководство, ако чувствате ли го това, ако говорите ли слугане ли се? Ръководство много само на подкрепа. Не съм много никога някакви въпроси сложни за решаване. Работим добре, доволен съм от екипа, с който работим. Доволен съм от старанието на играчите по време на тренировки. Има някои неща, за които няма как да говоря. Те са свързани с тия договори, прословутите договори, които може би влияят на настроението. А вие знаете много добре, че футбола трябва да има настроение. Гледаш на терена и не си за нищо друго, след за как да напереш на противника, как да нахитиш противника, как да го надиграеш. Има неща, които няма как да се усетят, но за тях не можем да бъдем. Благодаря, колеги. Николай Костов, който бе изпратен с Вико оставка, като напускаше терена в Бистрица. Няма как
и той да изглежда особено добре, но никога какво можем да обобщим от това негово изказване, защото самият той ми изглежда някак малко като че е дори паднал духом в такава ситуация. Еми не, аз пък го намерих много щастлив това, което каза той, че освен от резултата, от всичко друго е много доволен. Прекрасно било представянето, много добре играл Левски. Искал да са малко по-обективни критиците, които се появяват явно за играта, която демонстрира отбора. Аз това, което мога да кажа, че ако наистина трябва да бъдем обективни за тия много положения, които се изговориха на тази пресконференция преди секунди, да кажем реално обективни, както и той използва. Първото положение на Марин Петков в градата беше след удар на Джава Джамили, който Даниел Наумов в неговото тяло не отрази по най-добрия начин и игра с волейболен прием, ти като бивш волейболист най-добре може да кажеш. Не би го нарекал волейболен прием, да ти кажа. Това не е отиграно отборно футболно положение, което е чисто положено създадено. Второто чисто такова положение е на Фадига след грешката на Вячки, за която ние вече говорихме. И третото, което според мен единствено може да го окачествиме като чисто положение, е това на Роналдо, което беше след върната топка на Патрик Габриел Галчев. Имаше още едно на Галчев удар покрай гредата. Това са тия чисти положения, за които толкова се изговори на тази пресконференция. Като не забравяйте много добре, че тези двете на Галчев удара и на Роналдо вече са след като ЦСКА 1948 с човек по-малко, което е сериозен фактор. Особено когато ти си отбора, който догонва и искаш да отбелязваш голове. За да бъдем максимално обективни, както нали, чухме и на пресконференцията. Аз това надмощие и така и това доминиране в срещите, които се получава, е факт. И аз говоря от ден първи още от тези контроли в Правец. Той се опитва да копира част от нещата, които прави Дезерби в Брайтън, като проиграване на нападателите, като изнасяне на топката. Съгласен съм. В това качество Левски е най-силен в България и няма отбор, който да го пресира. Само че това е нещото, което се случва до средата на терена. Оттам нататък продължавам да твърда, че това създаване на купища голи положения е страшно пресилено като изказване. Дори не знам колеги журналисти наистина как влязоха в този тон, тъй като тръгнаха в началото по различен начин да си задават въпросите и в един момент ги обърнаха. И само завършвам с това, което на мен ми направи впечатление, че се прокрадна и мнение за тези договори. Как видиш ли вече, когато започнахме да нямаме резултати, тогава се заговори за тия договори и как футболистите не идват на щастливи, нали, и основното, което е, че трябва да са в настроение на тренировки. Как докато вървеше отбора и идваха победите, тогава също имаше затруднения дали основни играчи преподписват договорите си и дали не ги преподписват. В един момент сега излиза това наяве. На мен тия неща са ми направиха впечатление от изказването. Като говорим за Левски, интересна тема ще бъде и през зимния трансферен период. Какво ще се случи с голяма част от футболистите? Защото поне според мен, ако отбора продължава да показва подобна игра, съответно да не постига резултати, тези футболисти, които да кажем лятото или миналата зима можеха да си продадат за едни солидни пари, сега най-вероятно сами ще искат да си тръгнат и то ще си тръгнат за много по-малко пари. И не знам да ти кажа, според треньора всичко е наред. Плюс това аз си спомням, предишният треньор беше супер много критикуван за 11 мача, в които Левски не е постигнал победа. Аз сега чувам в изказването на настоящия треньор, че няма проблеми, щом не се постигат победите, така че значи, явно, не е имало и тогава, явно критиките, заради които така се е създало и напрежението при предишния наставник, не би трябвало да ги има. Щом сега всичко е наред, след като не се постигат победи, а пък отбора играе добре. Има някакво нонсенс в цялата работа и аз тази последователност, за която говорих във взимането на решенията, я виждам дори в част така и от изказванията. Но може би аз пак казвам, това е само в моята разбъркана глава. Явно аз нещо не ги виждам как трябва да бъдат нещата, защото в крайна сметка се стигна до въпроса, на който имаше отговор, едва ли не да се дават като пример част от тренировките, откъде се бият удари на тренировките, което за мен е това в Левски 2023 година в професионален отбор. Някакси не си го връзвам. Кирякос, често казвам, искаше ми се да върне малко темата към 1948, но след това изказване на Панайотов, в което наистина той буквално каза, че всичко е било окей в този двобой, да, пропуснали са положения, но според теб какво може да промени
Костов, ти си бил треньор, бил си в някакви подобни трудни ситуации. Той още е треньор. Въпросът ми е какво може да се промени от страна на треньора в подобни ситуации, за да върне отбора към победите и там, където трябва да му е мястото. Аз на същия въпрос отговорих и миналия път, когато говорихме за Ботев и Локомотив, и дал за пример Бруно Акрапович, който в един момент, който видя, че това, което има в главата си, не може да не е ефективно в дадения отбор и в дадения момент с тези футболисти в България, в този град и с този отбор, той успя да се промени. И то корено. От там, който играеше отстъпила отбрана на контратака, полуконтратака, в един момент отиде на висока преса с съвсем друга система на игра, с други изисквания и корено се промени. Аз се захванах за някакви неща, които каза господин Костов, точки, резултати, по-обективни, като спомена за промени в състава, ако не се лъжа за следващите двубой. Мисля, че само при децата, особено само при децата не можем да търсим точки и резултати в U19, U17, въпреки че и там дори се иска резултат. Окей, да имаш някакъв стил на игра, да го прилагаш, да го налагаш и да вярваш безкрай на него, мисля, че е една догма, която интересно е до някъде. Което не е, може би, приложимо в интересно, бъжкия футбол. Интересно е до някъде, за... обаче в един момент всички свикват, няма промяна. Аз ще ви дам пример. Организма, когато почва да тренира, му е трудно и леко по леко почва да се адаптира и да го прави все по-економично и по-економично. Също става и в футбол в един момент, ако не правиш някакви промени. Ако не се промени, както каза и Нико, пак казвам, тая комбинативност, да чакахме, както и той спомена, Галчев да направи центриране, за да видим някакво реално футболно положение. Ако не се променят някакви работи вътрешно, няма да има промяна. В последните кръгове буксува резултатно Левски. Ако не се направи промяна, може би дали в самия състав, дали в изискванията, дали в стила на игра, треньора трябва да си вземе решение. Нико, способен ли е Костов за някаква подобна промяна? Мен ми идва друго нещо в главата, понеже той каза друго, че няма на въпрос на журналист, че няма как да промени начина си на игра. Тоест по-директен футбол той няма да изповядва и това ще бъде начинът, по който ще играе. Да, с това също така го забелязах. Трудно наистина ще се случи някаква промяна според мен от тук нататък и... Значи, ако е така, трябва да се променят кадрите. Но има и нещо друго. Той при положение, се спомена, че има нужда от играчи. В началото на първенството имаше заявка от Костов, която аз много добре помня, за борба за титлата. В един момент от борба за титлата ти отиваш как отборът играе добре, а пък резултатите, нали, едва ли не, яд го е, че ги няма, но не е толкова важно явно. Но резултат. Не е нещо фатално. Еми, аз поне така го разбирам, не знам. Честно казвам, поне гледайки тези фенове, които бяха днес в Бистрица, резултатите са доста фатални. Ма то е трудно винаги да си треньор на Левски и на ЦСКА. Това е, са отборите с най-голямата фенска маса, както Ботев и Локомотив Пловдив, така Левски и ЦСКА. При тия отбори на първо място и винаги се гледа резултата и на кое място се намира отборът и в класирането. Оттам нататък е всичко останало. Сега със сигурност е важно начина, по който постигаш ти резултатите, но когато тях ги няма, начинът ти на игра остава на заден план. Аз имам един въпрос, който може да вмъкнем. От ЦСКА сега 48 и Левски са една точка разлика, горе-долу са да приемем, че са на едно ниво, 5-6 място, нали така? Въпреки, да, една точка разлика, изостават с два мача разлика, да. Така, грозната победа, защото ако речем, че не е красива тази победа на ЦСКА, прави ли ги по-ефективни в момента? Тъй като все пак биха. Докато ако приемеме това, което казва господин Костов, че красивата игра, обаче красива загуба, аз така го възприемам, нали, така го превеждам на моя език, кого радва? Ма си красивата игра не я виждам в противниковата половина, аз я виждам в проиграването на нападателите и в чисто изнасянето. Казвам, ако приемеме думите на господин Костов.
Ако ги приемем като чиста монета, това казвам. Феновете не са щастливи. О, със сигурност, пак казвам. Няма как цялова... отбор като Левски, да, за феновете е изключително важно да се вижда желание, да се вижда добра игра. Но когато няма резултати и виждаме в момента на класирането тимът на Левски, от сега е на 8 точки от ЦСКА София. Виждаме, изостава от Лудогорец с още 6 точки. Лудогорец има и матч по-малко, така че тимът на Левски още от сега е в една доста неизгодна позиция, са изиграни едва 16 матча. Но нека... Също така, Арда, ако си вземе следващия матч, и те ще изместят Левски, и 48 ще изместят Левски, и Левски ще отиде на 7. Но вижте, от отборите в топ 7, Левски има най-много загуби. Нико, има ли полезни хора е тук нататък, Ники Костов? Само да отговоря на неговите последни думи, Левски освен също Черно море, от тези първи 7 отбори също друг няма победа. Имаш две загуби от ЦСКА 1948 вече, не една. Така е. Няма как резултатите, това е недопустимо изобщо да ти минава през главата, когато си тренирал на Левски и на ЦСКА, резултата да не ти е важен. Това е първото и най-основно нещо. Ти си конструираш и си правиш стратегията на игра и стила ти, който искаш да повядваш, той да е печеливш. Треньор ли си на Левски на ЦСКА, ти трябва да побеждаваш. Няма такъв вариант как да се случва, да ти остава на заден план. Така че, според мен, предстои, айде да, моите думи винаги са малко силни така и рязки, но предстои много ключов матч на Герена срещу Ботев Пловдив. Това е моето мнение. И то срещу един доста по-различен на Ботев Пловдив в последно време, чисто като игра, чисто като стоеш на терена. Имах възможност да ги гледам с Локомотив Пловдив. Отново бяхме тук в студиото и на Ботев продължавам да твърдя, че ще са един от отборите, които в даден момент ще успеят да влязат в шестицата. Така че, по-моему, Левски няма да има никакво време дори да прехвърли към този матч с Ботев Пловдив и още по-малко време според мен остава на Костов да успее да обърне тези резултати, които се получават в момента. Той по тези думи, които чухме, няма и какво да обръща, тъй като аз разбрах, че има огромната подкрепа на собственика господин Сираков и на, може би, на Даниел Боримиров, нали, човек аз, който безкрайно много уважавам, както и господин Сираков. Тази подкрепа е не случайна явна, която му дават. Но все си мисля, че и те двамата доста разбират от футбол и в някакъв момент ми се струва, че и те ще видят някои пробойни. А те са доста майно. Аз искам да те питам, Нико, понеже бил за мен добър футболист и понеже те знам и като треньор, играли сме един срещу друг и си много мислиш треньор, искам обаче като футболист да ми кажеш, след тези неуспешни резултати на Левски и този стил, който виждаме, който ти спомена, нали, който от някъде е взета идеята, нали, и се налага, самите футболисти как се чувстват, когато правят нещо, нали, ако влеземе в обувките на футболиста, изпълняват някакви задачи, които поради една или друга причина, последно време, тръгна окей, беше интересно, тръгна, имаше победи, имаше еуфория, в един момент обаче буксува. Аз не съм бил футболист и не го крия, така че затова винаги задавам този въпрос. Ти като футболист как би се чувствал? По-скоро бих ти отговорил на този въпрос с реплика, която ме е научил най-добрият треньор, и той ми казваше, ако нещо ти не разбираш, не си виновен ти, че не го разбираш, а съм виновен аз, че не съм ти го обяснил и пресъздал по начина, по който ти да можеш да го разбереш. Така че футболистът е един изпълнител и неговата работа е тази философия, която иска треньора, това да правиш. Дали се чувства добре, дали се чувства зле, това въобще не го касае треньора. Въпросът е отбора да бъде печеливш и футболиста трябва да разбира какво иска треньора от него на терена. Ако нещо не се получава на терена, пак ти казвам, не е виновен футболиста, а е виновен треньора, че не е успял да го пресъздае и обясни по такъв начин, че футболиста да може да го прави както иска треньора. Съгласен съм. Ще те върна и в предишното ти изказване, което каза за ЦСКА, за финансовата гледна точка, че получават пари. В момента футболистите на Левски губят пари. Не взимат премии, нямат статистика. Не се показват по най-добрия начин
и в Y-Scout, и в статистика и там, да така. Финансовата част в момента на Левски е на много различно ниво от тази на ЦСКА 1948. Левски има да погасява задължения, Левски има да мисли за много неща. Да, така че там финансовата част в Левски е малко по-комплицирана и то е от така няколко години. Тук вече и въпроса, имаше една прозрачност, която преди аз доста често виждах по медиите, се изкарваха така погасяванията на задълженията. Сега в последно време не съм до край убеден това нещо дали се случва както преди. Имаше и реки и дразги между тогавашното ръководство точно по тази тема. Ако помните, господин Ивков нали, по тази част отговаряше. Така че за финансовата част специално ти това, което казваш, че футболистите по този начин, нали, когато играят и не получават, не печелят точки съответно, не печелят премии, заплатите им може би имат подточки в договорите, които също не печелят. За мен е в Левски финансовата част в момента не трябва да се коментира, защото там са различни нещата от всички останали отбори. Предлагам ви всъщност да видим и най-интересните моменти от този двубой, като те със сигурност ще бъдат повече за Левски, както всички знаем. И напомняме на нашите зрители, които ни гледат в YouTube, да се прехвърлят към Sportal TV и Sportal BG. Започваме с...